Тайни мани, аз съм дошъл до вид, както виждате днес скачаме от нулки, които да си лопат здравата. Да започваме. Ще направим 4 скока, след което клипът ще е паузиран и ще пукаме 3 бутилки. Сега започваме с първия скок. Надявам се да е доста добър. Поне е добър. Ема майка. И скачваме. Его първия скок не е много добър. Значи му е май. Там онова човече миньончето. Той е Дъшанов, най-великият човек. Мокча перас. Значи той е водещия на клипа. Хайде! Ама мокнил е. Забрави да добавиш. Дайте! Мокни. Мокча перас. И втория скок ще е сега от The Shadow. Какво ще направи? Втория скок, дами и господа. И още 2 скока. И ще видите пукане на бутилки. Още 2 скока, както каза Нашият фотограф, Брачеда. ако искаш обърни да видиш къде са бутилките. Ето там фотограф подмята бутилките. Не знаем къде. Ще намерим. За феновете! Майка. Ето я, бе. Келеш? Ето там къде е бутилката, хора. Ето и третата бутилка. Тя от партикол, от фалшива кола. Портокал. Мокнил е, какво само се фалиш? Дай, трети скок. Третия скок. 1-2 скок. Не беше доста добър. Сега последния скок. После ще има пауза за малко и после ще пукаме бутилки. Да ви кажем, това не е за трети път снимам на този клип, защото нашия фотограф се спира клипа, не го паузира. Право да писва. Какво направя сега? Правят са грешки. Те 3 пъти, 2 пъти. Сега. Добре, дай скок. Ето го е последен скок. Довиждане и ще се видим след паузата. Хора, ето ни за остатъка на клипа. Няма да го подпрем доста лесно, защото поставката ни се щупи. Сега не знам как се вижда, но продължим. Първи ще е Дъшанов. И той прави перфектно пръскане. Сега е сама. Веско, само се опитва да вижда. Вижте, хора, вижте какво става на въпрос. Сега може да се опитаме с на Веско бутилката. Ето тук може да се наслаждавате на водата. Така, аз продължавам. Да, и аз да пробваме. Дъшанов! Мастикотния клип. Бутилката. Сега става само тук. Я винаги от първия път ги пукам. И ще да ги пука. Добре, хора, това беше пукането на бутилките. Вижте, хора, какво става. Вижте. И аз ще продължа с тази бутилка. Сега гледайте Веско как ще продължи. Излезе, че нищо не са видели. Ще видим. Вижте. Той е педерас. Сега може да видите избиване. Чакайте, сега ще ги разтърваваме. Седил. И това за клипът, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре или се абонирайте за моя канал, ако ви не сте. Това е от мен. Чао, чао.